Здравейте, приятелчета! Започваме с третото ни предизвикателство. Днес, както знаете, майка ми ще върчи колелото, да видим какво ще й се падне. Хайде, стискайте палци. Да. Тео и Марая имаха доста голям късмет. Да видим днес аз. Давай. Ето това е. Изял ще се обяда с ръце. Да си изям обяда с ръце. Това ще е интересно, мамо. Да. Добре, имаме малко време до обяд. Сега ще го приготвя и когато седнем да обядваме, аз ще ям с ръце. Да. Очаквайте! Здравейте! Обядът ми е готов, който сама си приготвих Да. и сама ще трябва да изям с ръце. Да. Мама, аз съм ти приготвила ливерници на така. Момент само да си вържа косата. Хора, дайте по един лайк за мен, защото ще имам нужда от вашата подкрепа. Айде, слагай си. Подготвила съм си и мокра кърпичка, защото мисля, че ще трябва за накрая. Слагам налег счетолигавника. Да. Поне да си предпазя бялата тениска. Ръцете със сигурност ще са замиени, не за мокри кърпички. Да. И така. Сега. Ето така. Айде, почвай да попкаш. Хора, И... Кое първо ще си вземе? това е манджа. Не е пържени картофки. Добре, започваме. Не е вкусно ли? Вкусно ли, нали? Аз съм готвила. Как е? Как почва хареса с ръце да ядеш ли с прибори? Малко е гнусно. Нищо. Не можа да се окапя. Хора, вижте... Добре, ще го преживея някакси. Може би това ще е първото и последното ми ядене с ръце. Даже и като бебе не съм яла с ръце. Еми, ето като голяма сега. Не си яла Имам като бебе. възможността. Да. Сега като голяма. Майко. А тия графчета как ще ги обера точно? Не знам, като лъжицата. Да. Айде. Не се смей. Утре твой ред да видим какво ще се падне. Има сутрешен шейк с продукти, които аз преценя. И аз трябва да си разбирам сама. Да. Има... И аз биваш храна с Алекс, Да. което... Познай цвета. Ако не го познаеш, получаваш сметана върху лицето. Да ми се падне нещо по-така... хубавичко. Добре, аз напредвам все пак. Да, Хапвам и се. той, че с ръце също можеш така да си хапваш. За сега само трета пръста съм отцапала, ама няма да стане. Ужас. Ужас, не ми. И какво никога не би яла така пак? Не, много е гадно. Хора, не опитвайте това, много е гадно. И честно казано, Гнусно е. дори гнусно ми изглежда на мен. Абсолютно. Ако ядеш нещо картофки, и с ръка, да, ама това... Или пък пица също може с ръка. Но манджа... Искаш ли да пробваш? Не, тук. Това е твоето предизвикателство. Майко, хора, вижте. Почти съм готова. Още два картофа. Да. Соса ще го довериш ли? Мога да го изпия, ама не мога да го изям с ръце. Може ли една кърпичка? Добре. Сега ще вземем една мокра кърпичка.
Чакай, че те буквално се късат. Аре. Ето. Добре, мисля, че съм готова. Свърши си предизвикателството правилно и точно. Останете до края на видеото, за да видите Марайка Яйка утре какво ще прави. Да.